Те не са ти приятели, те са потребители. Ти им решаваш проблемите, без да мислиш за своите. Ти си навик, безплатна услуга, постоянен резервен план и си им удобен, докато им трябваш. Ако ти не се откажеш, никой няма да спре, защото няма стимул. Никой не връща, когато само взима. И не си лош, че поставяш граници. Грешиш, ако не го направиш. Не всеки заслужава достъп до теб. Не всеки заслужава твоето време, енергия и нерви. Който се сърди, че вече не го улесняваш, никога не те е уважавал, само те е ползвал. Използвачеството спира тогава, когато ти го спреш. Сподели това на някой, който трябва да се събуди. Или, ако се препозна, време е да смениш сценария.